Здравейте, това е втори епизод на Spin Tires, България. Сега ще ти покажа ревю на така наречената вьетнамка, наречена B66. Това е нововъведение след последния апдейт в играта. Картата е Proving Ground, тест карта. Може да тествате всичко и всяко едно нещо. Така, сега, като начало да видим какво можем да му сложим. Така, резервна гума. Добре. Тук имаме и информация. Също така. Добре. Добре. Така. Нека да подходим към тест. Както виждате, резервоарът е доста малък, само 160 литра. Така, не включвам обаче блокажите. Доста добра машина също. Така. Естествено, сега ще я тестваме по един доста стръмен участък. Тук обаче възможностите не са много. Пак доста добре се справя. Така. Скачихме бъдера. Нека да го разгледаме отблизо. Доста добри текстури има вьетнамката. Виждате. Така, нека да направим спускане. Махнем всичките колела, ще оставя само диференциала. Ще спускаме лекичко и бавно. Тази игра има невероятна физика и реализъм. Защото може би естествено ще завършим теста с офроуд през реката. Невероятно газени през дълбоката вода. Доста добра машинка. Отново напомням, че тестовите екипа и видеото са от оригиналната Steam версия на играта.
да носите добри представа и за B66, така наречената по-нашенски вьетнамка. Ако имате въпроси, може да се обръщате към мен на страницата ми във Facebook Spin Tires България Steam или Spin Tires България. Благодаря ви за видеото и до нови срещи!